Разговаряме с Виктор Бакуревич, който е собственик на може би най-бързо развиващия се футболен клуб в България. Той ще сподели мнението си дали това е така. И също така собственик на популярна верига, хранителни магазини, също така в България и вече не само, тъй като развивате вече и международна дейност. Клубът се казва Фратрия. Да. Да кажем господин Бакуревич. Да. Здравейте. Вие от дълги години правите вече бизнес в България, но как така решихте да влезете в футболния бизнес? Дълга история с няколко причини. Първо аз, когато съм бях млад, се занимавал с футбола на много аматьорско ниво, така да речем, детско аматьорско ниво. И едновременно се занимавал с шах, по-сериозно. И на 13 години трябваше да избира с какво остана, защото не стигаше ми време за двата спорта. И в шах аз имах определени успехи. Значи, аз на 12 години бях кандидат майстър на спорта и значи реших да остана с шах. Обаче в душата ми остана футбола. Все едно се разделих с шаха след 4 години, когато трябваше да направя избора между спорта и дискотеки. Значи, и... Това не знам дали е добър избор. Да. Аз разбрах тогава, че ако искам да остана в шах, ми трябва да почвам се занимава по 5-6 часа дневно. И аз разбрах, че не е готов към това нещо. И това беше началото на 90-те години. И тогава аз бях просто изнуден да мисля за нещо друго, защото трябва да храня себе си, значи бяха трудни времена, нали знаете? Yeah. И значи трябва да се подготвя към някакво образование, към висше образование, имах идеи. И значи за това приключих се със спорта изобщо, но останах такъв фен на футбола изобщо. Значи, дори след няколко години аз попаднах в като работа, попаднах в отбора Том Томск. И аз работих няколко години там, като заместник на изпълнителния директор. Имах вече към това време висше юридическо образование, значи и аз бях фактически като спортивен юрист. Изпълнява, освен юридически функции, изпълнявах значи, някакви комерчески задачи. Ние тогава играехме в втора российска лига. Обаче вече имахме претензии към първа российска лига. Към висшата лига? Да, висшата лига, да. По-руски. Така, аз смисъл така изравнявам категория, за да бъде разбрана. Работих там няколко години, после получих адвокатски статус и реших да започна собствена деятельност като адвокат. И 2008 година така реших още тогава, защото честно казано имах определени сериозни разногласия с режима още от началото на нулеви години, така да речем. И реших да избере някаква друга место за живеене и за своето семейство. Не съм баба Ванга, обаче още тогава знаех къде вървим. Вие не бяхте идвали в България преди това, нито на почивка или не, бяхте? Не, нито веднъж. Значи на 2007 година, когато аз взех решение за да замина някъде в друга държава, първо пробвах Чехия. Отивах там да гледам държавата. Честно казано, не съм чувствал добре там. После пробвах България и харесвам я веднага. И аз реших, аз след 4 дни, когато пристигнах за първи път в България, вече избрах си къща в селото до Варна Бенковски
и купих я. Значи просто на 100% реших в първите дни да преместя тук да живея. И до сега ми много харесва, значи и доволен съм, че избра тая държава. И съответно аз вече тогава имах двама деца, двама момче. И така се случва, че един из тях достатъчно късна. Той само 11 години прояви желание, значи, да играе в футбол. Аз го записах в една школа във Варна. Шампиони се казва. Да. Значи, и той почва да играе. Тук стана един интересен момент. Значи, те с приятел играеха в морската градина, жонглираха топка. Идва човек, гледа на тях, той вика: момчета, вие къде играете? Еми, шампиони играем. Ето ви телефона на треньора на Черно море. Обадите му и кажете, че аз препоръчах да ви погледнат. Казвам: Илиан Илиев. Аз не бях свидетел към това нещо. Сина ми идва и вика: ето телефона остави човека, казва така. Казва: може, родители могат да звънат. Аз честно да кажа, до сега не съм запознат с Илиан Илиев, обаче, значи, има такъв реален случай. Ама синът ви се познава. Аз звъннах на този телефон, викам: ами, разбирам, че ситуация малко така странна, обаче така, викат: окей, идвайте, значи, ще ви погледнем. Оставиха ми сина в Черно море, той набор 2007, и аз почвах така да наблюдавам за детски футбол в Черно море. Водя го на тренировките, гледам, запознах се с един човек, той също е руснак, също от Сибир като аз, само аз, значи, от Томск, той е търкутски, и сина му, той тогава беше лидер на този набор на Черно море. И човек се казва Евгений Гащук, и ние почнахме, говорим с него за футбола, за нещо, за как се развиват, за деца, това, онова. А те преди това бяха в Лудогорец, значи, по принцип. Негов син Миша, талантливо момче, значи, той сега в Ботев Пловдив, дори го привличат във втория отбор. Значи, той на 16 години. И, значи, говорихме, а той просто, аз виждам човека, аз обичам и разбирам, че когато човек увлечен, и обичам такива хора, значи, той живее с футбол. Направо, нищо не съществува за него, освен футбола. Окей, аз имам същата такава страст от години и аз му предложих: нека да направим нещо заедно. Може би някакъв детски клуб, може би нещо почваме. Аз имам определени средства, не съм олигарх, значи нямам някакви милиони, за да инвестираме в голям проект, обаче нещо имам, мога да помагам. Освен това, аз, окей, работим, развиваме се, аз имам печалба и аз по принцип нямам претензии към покупки на яхти, скъпи коли, изобщо нямам интерес към това нещо. И по принцип смятам, че не е лошо да харчаш някакви излишни пари, ако има, на нещо интересно, полезно, от което изпитваш удоволствие наистина. Окей, някой изпитва удоволствие от яхта, не съм против, обаче аз не изпитвам. Значи, нямам нужда в това нещо. И, значи, ние почнахме малко, тогава запознахме се с Ивайло Станчев. Смисъл, запознахме се, Евгений го знае преди това, той се запознае с двама ми. И, значи, и той тогава тренира Тича, имаше един отбор. Да.
И аз викам, Ивайла, има една идея. Аз искам да създавам детски клуб без такси изобщо. Аз плащам ти заплата, ами събираме някак, не знам колко отбора, колко можем да събираме. Пробваме да участваме в зазнално съревнование. Аз да те прекъсна. Той повярва ли ти, когато ти му каза, че искате да правите отбор без такси? Не повярва. Не повярва. Той вика, не може такова да стане. За първи път чувам как. Именно. Това е моята идея. Защото аз искам... исках първоначално за нещо, което... Тук имаме малка парадокс. Защото малка бягам напред, но аз разглеждам Фратрия като комерчески проект. Но в бъдеще. Тоест в момента се само ниво разходи, разбира се, инвестиции. Но аз не исках от самото начало да почвам да печеля и разбирах, че това не може да стане като бизнес. Окей, ти можеш да поддържаш за... получавайки някакви такси от родители, ти можеш да поддържаш няколко треньора, нещо, може би да снимаш терени, но той не може да бъде комерчески проект. Обаче, според мен, такси имат обратна страна. Аз съм съгласен. Да, и родители, плащайки такси, Те после изискват. Да, което изискват и самите деца, и събираш тези такси, много трудна и неприятна процедура. Освен това, за да те допълня, може би, самата мотивация и на децата, и на родителите, дори на треньорите, е малко по-различна, когато таксите не са в играта, така да се каже, защото може би на тебе са ти казали, че някои треньори в България са мотивирани само от това да има такси, защото събират повече деца, какво тренират, какво не тренират, вече е друга абсолютно тема. Абсолютно така, абсолютно така. Има няколко отрицателни страни, които според мен губят и тренировъчен процес, и мотивация на треньора, и мотивация на деца, и мотивация на родители. А това е, според мен, една от причините, от които сега в момента български футбол ни на това место, което ни всички бих желахме. Затова предложихме такова нещо. Той беше много очуден, ясно, обаче се съгласи и ние събрахме двата отбора от неговите възпитаници, основно от Тича. После са дошли няколко още момче, които не бяха нужни на никой изобщо в града, ни на Спартак, нито на Черноморе, нито дори на Олимпик, има един отбор. Окей, събрахме каквото било изобщо във Варна, който може да се движа. Просто има ли желание? Има ли, да. Първо обявихме условия, второ организувахме екипи, някакви неща. И на края на лято организувахме един лагер. Всичко това като хронология, да кажем, се случва през 2021, нали? Да, така е, лято. И септември месец заявиха двата отбора, U15 и U17, заявиха в зонално първенство Варна. И съвсем неочаквано малки почват да печелят. Ние почти всичко първенство идвахме втори след Лудогорец. И само накрая там загубихме по неопитност няколко точки и не можахме да стигнем до баража, за да попаднем в елитна лига. И едновременно ние събрахме няколко мъже, основно от Березка. Който пак обича да играят футбол. Иво Станчев. Понякога играеха с нас Пламен Маринов, който... На врата. Вратар, да, на врата.
Значи, и няколко момче, които играехме с нас 2005 година. Които вече не можаха, играеха там за юноша, обаче ни ги привличаха, защото те пак бяха отхвърлени от Спартак, от Черно море. Ами такива, които все още искат да играят в футбол, обаче нямат нито една перспектива там в професионално ниво. И значи, и ние сме заявихме в Б-група. Значи, Б-окръжна група. Б-окръжна, да, Б-окръжна група. Което е пета дивизия. Пета дивизия. И значи с такъв малко смешен състав. Ами обаче там също играехме срещу хора, които пак аматюри. И значи ние спечелихме това първенство. Това с такива резултати свършва нашата първа година. И по принцип, честно да кажа, от самото начало ние нямахме някакъв конкретен план, че това първа стъпка, после втора стъпка, после трета стъпка. Ние почнахме да строим план само след първа година, като свършихме нашата деятельност. И значи, и аз в определен момент разбрах, че аз с това нещо, с това идея, с този футболен клуб, аз по принцип реших собствен проблем на криза среден възраст. Защото аз вече съм на 47 години и значи съответно стига и мен това нещо. И човек обикновенно, аз разбирам защо това стана, той има някакви успехи и той вече се оглежда назад и мисля, значи първа той почва да разбира, че първата половина на живота вече свършва. Той вече преминава екватора и почва да мисли какво е нататък, каква е идея. Значи, окей, имаш къща, имаш семейства, имаш деца, имаш дърва, значи имаш всичко каквото. Стигнах вече цели, които... Да ви допълня, имате си бизнес, който обаче може да работи и без вас, както се казва. Еми, още не може. Още не може. Значи, но по принцип все едно се задаваш си въпроси. И аз разбрах, че с тая идея, с тая деятельност, аз просто си намерих занятия, които ми харесва, които ми, значи, за които аз мисля. И така се появява някакви нови идеи, нови цели в живота. И значи след една година, като почваме деятельност, така, окей, какво да правим? И почва война. Почва война, края на февруари и пролета в Варна се появи много украинци. Много украинци, значи и деца, и големи хора, които, значи, някакви от тях имат и имаха отношение към футбола. И нали знаеш, че в Украина много високо ниво на развитие на футбола, има много футболисти, бивши футболисти, да, треньори, значи деца, които играят на високо ниво. И значи и ние обявихме, това е първо аз, значи от самото начало, от 24 февруаря, аз изразих позиция и своята, и позиция на фирма. В позиция на фирма, защото ние поне половина сътрудници имаме, а сега в Березка работи минимум 500 човек, аз не знам точно колко, горе-долу, и поне половина от тях имат отношение към Украина, от там. Значи имат роднини сами от тези места, къде сега идва война. И това беше абсолютно антивоенна позиция. Значи и като следствие, за съжаление за мен, антироссийска позиция. Защото сега и тук имам предвид най-напред държава. Значи държава, която
защото войната беше почвена от държава. Значи, аз не мисля, дори доста хора, пак за моето съжаление, поддържат тая война в Русия, значи, но те не я искаха със сигурност. Значи искаха хора, които имаха определени интереси и сега това продължават. Затова от самото начало аз изразих абсолютно несъгласие с тези действия. И съответно втората стъпка беше някаква помощ към хора, които пострадаха от това нещо. И ние от Березка почвахме да помагаме хора беженци, значи с пари, с продукти, с работа, и в това число обявиха абсолютно безплатен набор за деца, които играеха в Украина. Те могат да поддържат ниво, да поддържат форма, значи без пари, дори им осигурявам там екипи, треньори и така нататък. И дошли са, не знам, може би 15-20 момчета. И заедно с тях, може би, един от тригери, с който ние така сериозно решихме да продължаваме това дело, един човек, който казва: аз съм вратар, професионален, и просто за да поддържа форма искам да ви помагам. Без пари, без нищо, просто тук с вас да тренира с деца. Значи, той се казва Александър Лавренцов, той играеше на много високо ниво, значи пази в Крилия Советов, значи много години и достатъчно известен човек като вратар на Украина. И той и почнахме така, запознахме се, привет, това. И той почва да ни помага. Работи с вратари, така нататък, значи. И един момент, ние тогава мислихме, вече окей, се появихме амбиции и мислихме да прескочим окръжна и може би по някакъв начин да попаднем веднага в трета лига. Тогава не знаехме с какво, и дори Иво Станчев тогава ми предупреждава. Аз бях само една година в български футбол и аз за сега не разбирам, може би, някакви неща. Не, може би, със сигурност не разбирам, обаче много добре се уча, имам добри навици в това нещо. И сега, за да те прекъсна, защото усещам на къде отиваш. Как успяваш да ангажираш треньор като Александър Бабич, който е ръководил отбори като Черноморец, Одеса, като Мариупол, и дори си с Мариупол, ако не се лъжа, поне два пъти играе в Лига Европа. Да. Как се случва това нещо? Как взимаш такъв треньор и той ръководи отбор от четвърта дивизия? Ето, малка предистория, ако имаме време още. Заповядай. Значи, и Вайла вика тогава: Виктор, извинявай, но ние изпаднем от тази кръжна с нашите футболисти, с които, с Березка, с аз. Това е малко и значи, не от тази кръжна, от трета лига, всички ще ни бият там, значи това нямаме възможност инфраструктура. Аз бях упорит, значи ходихме няколко пъти към Мирчев. Георги Мирчев. Който е председател на зоналния съвет. За зоналния съвет. Значи молихме, той вика: не е възможно, само ако вземете някакъв лиценз от някакъв друг отбор, да там нещо да съедините, това, значи ние пробвахме, не става, и накрая решихме: окей, добре, идваме стъпка по стъпка, почваме от тази окръжна. И в този момент той с вратар Александър Лавренцов, който разказва, вика: а той работи навсякъде, и в Черноморец, и в Мариупол, той работи в щаба с Александър Бабич. Той вика: тук в Констанца седи Александър Бабич. Констанца е няколко километра. И не знае какво да прави, смисъл, тогава всички не знаеха какво да прави. И вика: да се видим, да поговорим. И аз тогава мислях: окей,
Аз горе-долу чувах за Бабич, мисля, ми, какво мога да му предложа. Ами, значи, окей, добре, да не говорим за пари, сега в тази ситуация хора може би съгласни да работят за неголеми пари, обаче ниво, да. Ниво, как е? И за идеи. И за идеи, да, да, да. Окей, направихме една среща, той идва от Констанца. И аз първо се готвя към дълъг разговор, после, обаче разговор става много къс. Аз викам, виж, Александър, значи, за какво говорим? Аз имам стартап. Аз много добре разбирам на какво сме ниво. Ти сега, за съжаление, значи, оказа се тук. Айде да предложим с нещо да почваме. Ако имаш някакво предложение, стиснем ръце. Да пием по една бира и да останем като приятели за цял живот. Сега просто почваме, може би дори ти имаш някакво дело, дори аз, значи, сещам, на мен ми е приятно да работя с такива хора, с такива опит, почваме, това е. И той веднага се съгласи. Въобще не, никакви преговори, нищо. За пари не сте говорили? Не, аз предложих сума, окей, но веднага да кажа, аз не мога да му предложих 500 лева или 1000 лева. То аз разбирам, че човек трябва първо да живее. Освен това, има определено ниво на специалист и, значи, нещо трябва. То, ясно, че това беше пари, които не плащат в А-окръжна на треньора. Със сигурност. Обаче в А-окръжна няма и треньори с пролиценз. Аз предполагам, че има пролиценз, що ме той има пролиценз, да, да, да. Говори да. От украинската премьер лига. Да, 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 да. И... И, значи, той казва, много приятен, много такъв интелигентен човек. И освен това, той има в миналото, той има опит, голям опит да работи с млади хора, с млади футболисти. А ние фактически от самото начало идеята ни беше и останаха за сега, че ние по принцип не искаме да направим отбор, който в който още от академия, от най-малки възрасти, момчета виждат, че има асансьор, че могат стъпка под стъпка да влизат в отбори, които играят по-високо ниво. И значи тогава още казахме, че на нас не ни трябва, може би не повече от един-двама такива, да речем, опитни футболисти. Значи и фундамента ни, основата ни ще бъде винаги млади футболисти, винаги хора, които за съжаление, според мен, значи, не са оценени в България. Пак за това има много причини. Значи, но аз вярвам, че такъв отбор има право на съществуване и може да стигне до определени успехи. Имам предвид отбор, съставен на такива, на такива основи. И, значи, той сега говори лоша, но и тогава въобще не говори български. Значи, той почва да работи за млади футболисти, идва няколко украински. Аз говоря вече за юноша, който е 17-18 години, такива. И ние почвахме да се тренираме, почвахме да играем контроли. И първата фактически нашата игра беше матч на аматьорска купа с Черноморец Балчик. Които, да кажем, през изминалия сезон станаха шампиони. Да, така, да, да, да. Ние загубихме 7-1. Това беше начало на септември, нещо такова, преди да почва първенство в А-окръжна. Малка така реплика, че ние играехме приятелска среща с тях. Значи, пролета, април месец. Mm-hmm.
гостувахме там в Балчик, загубихме само 1-0 и то с Дуспа. Значи имаме... За няколко месеца сериозен прогрес. Да, да, да. Имаме такива добри препоръки от и от треньор на Балчик, главен. Арти Христов. Да, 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 Арти Христов, който според мен, аз не съм запознат с него, но аз така виждам, той ми извиква уважение. Значи, неговите думи, поне неговите мисли, какво, как, с каквото мисли. Окей, и значи и първо какво, окей, аз не влизам в тренерска деятельност, ясно. Тоест не сте типичният български президент на футболен клуб? Не, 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 въобще, нямам права. Нямам права, значи... Ма всички така казват. Всички казват, обаче аз наистина... Не, обсъждаме неща, може би от любопитство понякога аз питам, защо то се играе на това позиция, но това е любопитство и винаги после матча вече, никога преди и никога по време на матч. Обаче аз обичам да бъда на пейка там, по-жива. Не за това, че се намесва, просто ми повече ми харесва там оттам да гледа футбол. Футбол, защото значи, там чувстваш енергия, значи, от колкото седиш на трибуните. Паднахте от Балчик с 1-7? И аз почвам да гледам какво достроим и имам собствен поглед на футбол. Много обичам, когато отбори играят в атакуващ футбол. И аз разбрах, че харесва ми каквото прави, каквото строи Бабич. Каквото неговото виждане на футбола, неговата работа с момче. И най-важно, каквото забелязах в началото, че имаше езикови трудности, обаче момчета просто, значи, те с други очи съвсем почваха да играят. Те очи ми почват на български, блестят. Да, има да, такава дума, да? Да. Значи, и с голямо желание ходят на тренировки, значи, а той такъв тип уж интелигентен човек, но той може да смачка. Имам предвид пак интелигентна. Значи не груба, без оскърбление, без нищо, но той може да оказа така давление, особено по времето на игра. Той много изисква от хора. Значи, те не могат, когато той в игра, те не могат да спират да бягат. Аз много пъти стоях пред него и аз просто виждам, че те нямат права, нямат възможност изобщо. Той толкова ги гони и толкова оказва такова налягане на натиск на тях, че те просто... значи, и той много обича единоборства и може да веднага смени играча, когато вижда, че той не влиза в единоборства. Значи, и от това футбол става такъв, за какво ние обичам тая игра. Интенсивен, значи, жесток и агресивен в доброто значение от дума. Добре, де, обаче отбора, с който вие всъщност станахте шампиони през изминалия сезон в Алкръжна група, да, или четвърта дивизия, най-възрастният футбол е роден 2000-та година, 2000, доколкото, да, видях, да, а така средната възраст или по-скоро набор на футболисти 2003-та, 2004-та, 2005-та, дори сте имали играчи. Точно така, 2006 година. И как се справил този треньор с опит в европейските клубни турнири, украински елит, с тези млади момчета? Първо, той има опит. Второ, това е много интересно да работиш с младеж, според мене. И значи, и най-важно, че те се справиха с
Нали знаеш какви хора играят в окръжна? Значи, там... И хора, които могат да са им бащи, ай така да го кажем, да не кажа и повече. И втора, едва почва матча, те първа какво викат, чупи му крака. Значи, има някакви отбори от турски села, да. И те говорят помежду си понякак дори на турски. А ние имаме в Березка едно момче, което разбира турски. И той, той обича да гледа матчеви с нас. И той един път разказва, аз всичко разбирам какво те говорят помежду си. И значи, и един път, един говори, гледай на това, с какива тънки крака той бяга, значи, веднага му чупи крака, значи да не... Ну, нещо такова. Те по принцип, значи, така разбира футбол. Не, окей. Но да ви кажа, да ти кажа, че нашите момче те дават взаимно, значи, какво, как, и ти, не става така, че те пазят крака, че те, значи, нещо се оплакват. Понякога има, аз виждам кръв, виждам сълзи, значи, обаче те играят напълно, значи, и това изисква Бабич, това и неговата философия, значи, футбол това е единоборство. И ние когато гледаме европейски първенство и ние виждаме, че интенсивност на единоборства, за съжаление за нас, на няколко ниво по-високо, отколкото си позволяват в български футбол. Значи, когато български отбори излизат, значи, срещу отбори, например, вземе един от последните матчеви с Унгария. Да. Видяхме, да. Разлика е огромна. Разлика именно в единоборство, именно в, значи, в съблъскване, значи, и тук, със съжаление, губим. Защото според мен и пак има за това много причини. И родители, и съдейства, и треньори, значи, че още децата не са научени на това нещо. Добре. Тебе, лично, така не те ли беше малко страх за всички тия деца или айде млади хора, защото някои от тях не са деца, но повече са деца, те ли беше страх, че те или ще прегорят, играйки такъв сериозен футбол, защото футболът в Окръжна е сериозен, нали? Точно по причини, поради които ти каза, или пък че някои от тях се контузят много тежко. Имаш ли някакъв страх в тебе? Затова нещо ми притеснение, айде. Първо да кажа, аз когато сам занимавал с футбола, едно из изречения на моят треньор запомних на цял живот, че влизаш, няма да бъдеш контузен. Пазиш, ще бъдеш контузен. Значи и това според мен е закон. Аз честно да кажа, играех на много аматьорско ниво цял живот, нямам нито една контузия, значи, обаче сега окей, сега си пазя малко, обаче преди години не си пазял изобщо. Просто, значи, и това е първа. Второ, каквото и потвърждава този моят аргумент, за цял сезон във Окръжна ние нямаме нито една сериозна игрова контузия. Имаме една контузия, която момче направи си на тренировка, сериозна контузия. Значи, нали, най-лоша контузия се случва без блъск, без нищо, ми така става. И за цял сезон, окей, имахме някакви удари и така нататък, обаче нищо сериозно нямахме във Окръжна. Обаче играехме с буквално юноша. Да. И взехме първенство. Ами то да ти кажа, в някои случаи, дори сигурно тренировки, нивото на физически сблъсъци, така даже може би било по-сериозно понякога, отколкото. Абсолютно, да, съгласен съм, да. Окей, и затова и трета, виж, те избраха тая професия сами.
Едната от причините, пак връщам към този тезис, не искам тук да бъда човек, който говори, нямаме футбол, нямаме, значи, това, онова. Аз искам да има футбол в България, наистина. Това е едната от причини, от които аз почвах да се занимавам с това. Може би аз да внеса някаква част от моите знания, моите навици, моите, не знам, желания, за да получим нещо. Защото има традиции, има футболисти, имам поне двамата, които просто звезди бяха на световен мащаб. Значи, например, не знам, има, окей, общо ниво, с кой да се сравним? С Гърция, например. Можем ли да вспомним някакъв... Те бяха европейски шампиони, да, но можем ли да вспомним някакви футболисти, които наистина бяха звезди? О, не. Не. Нямаше звезди. Със сигурност нямаше. Да. Тук имахме. Не, значи, аз вярвам, че може да се случва. И едната из причини, връщам малко назад, едната из причини, че те... Ние проведахме няколко месеца назад среди нашите малките футболисти в академия, а ние имаме вече поне 150 момчета, които се занимават. Значи, ние проведахме такъв въпрос: мислите ли за професионален футбол? Значи, горе-долу от 150-149 отговориха да. Но много важно, вие тях ли питате или те са питали родителите после? Чакайте, да. Но това е, за съжаление, не истинска да. Това е тяхните илюзии, може би мечти, може би малко неосъзнание. Дори ако вземем, например, вече юноше 16 години, 15 години, който според мене, аз съм говоря, че поне от 12-13 години вие сте вече в професия. Така трябва да... Mm-hmm. Защото професия на футболиста, тя е много, много къса. Тя почва рано и свършва рано. Значи ти не можеш почваш тая професия на 24. Да, и значи, да приключиш няколко години. Да, след това. Да. Значи то е невъзможно. Значи това означава, че ти почваш много, много рано. И ти трябва да почнеш професия вече поне на 12 години. Поне. И от 12 години ти трябва да разбираш. И ти, най-напред ти. Защото родители, окей, те оказват влияние. Съгласен съм. Обаче, ако дете, според мен, наистина иска, никакви родители няма да му пречат. Нищо няма да му пречат. Значи, и проблем, че не стига такива деца. Те уж искат, уж мислят, че станат професионални футболисти, гледат там футбола, фенови там на Ливерпул, нещо, говорят помежду си, обаче те не разглеждат това занятие като своята наистина професия. Не отдават се на 100%, значи, тая професия, тя е и много, как да кажем, избирателна. Колко футболисти изобщо са в света професионални футболисти? Окей. Малък процент от всички футболисти, така да не, кажа. Не, имам предвид колко футболисти изобщо са професионални. Да. Не, това е професия, която изисква наистина, окей, ти можеш да станеш юрист, можеш да станеш икономист, можеш да станеш, не знам, значи, продавач, можеш да станеш сервитер. Значи, и това е, ти можеш, за да станеш човек с такава професия, може не си отдаваш на 100%. Окей, имаш някакви други занятия. Окей, можеш да станеш среден икономист, можеш да станеш среден юрист, пак да си намериш някаква работа. Футбол, ако ти си среден, няма да намериш хубава работа. Да.
Значи, да, така. Така е. И затова е проблем. И аз продължавам отговаря на твоят въпрос, че ако ти си дори на 15, на 16, а тем повече на 17, там 18 години, ако ти избираш тая професия, ими често тая професия бол, сълзи и кръв, няма как. Това е шоу, това е гладиаторско шоу за зрители, които плащат на тебе пари, емоции и други неща. То е, не можеш по друг начин, затова трепи. Дали това, че вие все пак не се намирате във Варна, чисто юридически вашата база не е във Варна, вие тренирате в Бенковски, да, и играете в Старо Оряхово. Да. Това според тебе плюс или минус е? Постоянно споря са всички по този въпрос. Дори някакви моите треньори настояват за малките деца да намерим... Нали знаеш каква е ситуация във Варна с спортна инфраструктура? Ограничена. Никаква. Добре, никаква. Да. И значи много трудно да намериш терена, на който се тренираш. Значи и моите треньори ми постоянно ми говорят, дори днес, аз когато днес ще се върна във Варна, имаме там до вечера една оперативка и обсъждаме неща в това число, къде да играем. Значи къде се тренираме и така нататък. И те постоянно ми така. Значи, Виктор, виж, децата се отказват, родители им да се отказват, ако се тренираме в Бенковски или сега почваме да разработим нова база в Оброчище. Значи, и аз викам, а трябва ли такива деца на нас, които се откажат да играят в нашия клуб са всички предимства, които ние даваме. Да, извинявай, ще допълня, но аз, доколкото знам, вие им поемате транспорта. Вие буквално ги взимате с едно автобус. Абсолютно. Mm-hmm. Имаме клубен транспорт. Брендиран, голям клубен транспорт за 50 места, значи, в който пътуват деца през целия град. Колко деца в България, значи, така пътуват на тренировка? Значи, дори тук, в ЦСКА София, возили своите деца на клубен автобус, на голям, комфортабелен клубен, брендиран автобус. Това със сигурност не е така. Така е. Значи, според мен, идваш с фирмен екип, хубав екип на спирка. Всички те виждат. Влизаш с целия отбор в фирмен брендиран автобус. Идваш колко? 25 минути на тренировка. Какво това нещо? Не пеша, като някакви момчи в Африка или в Бразилия, да? Mm-hmm. Значи 10 км за тренировка идват просто за това, че няма друг начин. Значи идваш, отвлечеш се от целия за живот. Значи от някакви градски неща, къде тук продават ли хот-доги или не продават нищо, а Кока-Кола мога ли да взема тук закъснее на 5 минутки, защото значи още съм в училище или къде-то ни. Значи и тренираш се колкото искаш. Не е един час, който ти дава, например, там, не знам. Колкото на ето игрището. На ето игрището ти отведено време. Колкото искаш. Имаш своята къща, имаш, значи, съблекални своята. Значи, имаш всички условия, за да си чувстваш наистина професионалист. Още от малките години. И аз за това смятам, че деца и техните родители, за които това пречка да се занимават с футбола, ми окей. Не съм против. Нека да се занимават в друго место. Те хубавото в случая е, че по никакъв начин така не могат, айде да не използвам думата заплашват, не могат да ви извиват ръцете, с това ще кажат, ето ние ви даваме пари и затова... Да, нали... да, да, разбира се, да, да, да. Затова осигурите някакви комфортни условия. Точно така. Аз вече на 40 почти 8 години имам 3 деца и аз да кажа, че основна разлика между нашето поколение и следващото поколение в това, че ние имахме трудности, а те нямат трудности. И това е проблемно за тях.
Защото те не преодоляват. Те не преодоляват и после, когато уж искаш, уж не искаш, се случва, ти не си готов. И това е проблем според мен. Добре. Сега обаче ви предстои дебютен сезон в Североизточна трета лига. Така. Какви са плановете за този сезон? И ние с теб си говорихме преди началото на разговора, когато се пошегувах дали ще гоните класиране в професионалния футбол и ти беше абсолютно сериозен, че това ще го направите, но сега го потвърди и пред зрителите. Ти наистина ли си сериозен в това, че ще искате класиране? Първо място в трета лига и класиране за втора лига? Значи на 98% сигурен, че ще станем първи, ще се класираме за втора лига. И освен това, веднага да мога да кажа, че ще играем във втора лига. Значи аз лично ще осигуря бюджет, който е необходим, ще играем във втора лига. Оттам нататък сега малко не прогнозирам, но може би ако ще се срещнем с тебе след една година, може би ще кажа и какво да стане след една година. С най-голямо удоволствие ще направим такъв разговор, да. Но най-вероятно и ти знаеш, сега трябва със сигурност нови футболисти и по някакъв начин да се вдигне нивото, по какъв начин ще стане това и всъщност ще играете ли все още в Старо Оряхово и в трета лига? Значи имаме оговорка, аз дали ти казах, че тук направихме едно партньорство с човека, който сега прави база на въпросите. И там имаше терени и имаше стари терени малко преди това. Значи той сега прави два терена с естествена трева и със сигурност там да организуваме тренировки, защото ние имаме два мъжки отбора този сезон. Трета лига и А-окръжна. Значи трета лига играем с момчета вече по-сериозни, а в трета лига ще играем 2006-2005 година. В А-окръжна. Значи и с тези два отбора ще се тренираме там. И най-вероятно, вече имах среща с директор по спорта Албена, най-вероятно ще играем официални матчи в Албена. Албена, пак за тези, които не са от Варна регион, това изобщо не е далече от Варна и то дали ще ходите до Старо Оряхово или до Албена? Горе-долу едно и също. Да. И дори Албена по-близо малко. Да, да, да. Да, да. Значи имаме предварителна оговорка, сега когато имаме календар, значи ще говорим. Може би така стане, че не всички матчеви, защото те имат ангажименти там, те провеждат някакви европейски първенства, там юноши, там, да. Турнири, значи жени и може би така се налага, че няколко матча домашни, ако календарът не позволява, да провеждаме в Стара Оряхова. Обаче обща идея е да играем на естествена трева, с трибуни, с хубава обстановка във Албена. Ти сега ентусиазиран ли си за това, че ще играете с Лудогорец, с Черноморе, с Спартак Варна, с отбори, които са пък с традиции в региона, като Септември, Тервел, като Черноморец, Попово. Носи ли това някакъв ентусиазъм допълнително? Първо ще играем докато с дублиращи състави. Да. Значи дори Лудогорец това ще бъде третия отбор. Да. А ние на 27-ми, например, имаме контрола с тях с втория отбор. В Разград ще ходим. Mm-hmm. Ще проверим нашето ниво. Ти преди малко казах за някаква засилване на състава. Mm-hmm. Имаме го. Значи имаме поне 5-6 футболиста. Основно са млади, но имаме един нападател от Украина, който има хубава визитка в Орскла, значи пак Черноморец, Одеса, човек, който вече не е млад. За футболиста говорим, обаче ще ни помогне. Как се казва това момче?
Той се казва Денис. Аз не му знам фамилията. Добре, ще разберем фамилията каква е. Денис. Той почва да се тренира вече. Направихме оговорка. Имаме още няколко футболисти. Дори днес, аз когато ще се върна за Варна, вечерта имам 2-3 срещи с... за да потвърдим окончателно условия, значи, за сътрудничество с няколко футболиста. И аз мисля, че горе-долу знам ниво на, лига, север-източна лига, значи. Мисля, че имаме всички шансове. Тук буквално преди ден или два Спартак се обяви, значи, там бице. Ще искат да гонят първото място. Да, първата място. Аз нямам нищо против, ще бъде интересно. Значи, те имат своята идея, ние имаме своята, значи, ще видим какво ще стане. Но ние обсъждахме с тренерски щаб, Дали обявяваме изобщо, значи, че гоним место и искаме да излизам във втора лига. И решихме, че няма да крием тая информация. Няма никакъв смисъл. Ние сега обявяваме, дори когато правим оговорка с футболисти, ние обявяваме веднага бонус, който те ще получат за това, че ще окажем във втора лига. И, значи, аз дори им говоря, че могат сега да изплатя този бонус, защото все едно ще бъде принуден да го изплатя. Това е много добра мотивация. Добре, аз искам да те питам нещо, което, нали, със сигурност може би се е случило по някакъв начин покрай мачовете. Ти кажеш, че си бил и на резерва с камек, така че най-вероятно си бил дори обект на това нещо. За тази война, за която вече говорихме и която продължава да се случва в момента, е отвратителна. Имало ли е случай, когато вие сте били обект, ти хора от клуба, футболисти, треньори, обект на някакъв негативизъм покрай мачовете, на обиди, на освиркване, тъй като знаем, нали, че особено в Северичния край, там в Варенско, има много крайни хора, що се отнася до тия настроения за или против, каквото и да било. Та, имало ли е такива случаи? Първо да кажа, в отбора доста и руснаци, и украинци. И ние помежду си там добре ще разбираме, значи се разбираме, значи за намирате това... Намирате общ език. Намираме общ език. Нямаме никакви проблеми. Второ, ми хора понякога не обичат да губят. И когато те губят, те могат да изразяват някакви мнения, които може би дълбоко седи в тях. Значи те... Дори, нали знаеш, че сега, ако ти си седиш във Фейсбука и ако седиш на трибуна далече, можеш да си позволиш всичко. Може. Значи, за съжаление. Такива времена, значи, имаме и хора позволяват. Разбира се, дори ние имаме репутация, всички знаят, че Березка спонсира Фратрия, всички знаят, че ние имаме доста украински футболисти, значи, и ние имаме репутация като руски клуб, обаче руска, не знам, съветски, не знам как да го нарича сега, славянски, руски, украински. Абе, трудно. Вие сте български клуб? Абсолютно. Обаче, колко? 90%? 90% в клуба българи са. Значи, това е малка изкривена ситуация изобщо. Ами, понякога чувам тези шибани руснаци, нещо такова, обаче не обръщам внимание. Първо, това е малка единична. Втора, аз горе-долу разбирам за тези хора какво, който говорят такива неща, това е техния проблем, не моята проблема. Те не стигнаха до поне някакво културно ниво, значи затова нека да живеят с това нещо, продължават, ако им харесва. Аз даже видях на видеята на ваши мачове, че вие вече си имате и своите ултраси,
така доста, доста емоционални, които ще бъдат сериозна атракция през новия сезон. Да. И ще развиваме това в тая посока. Значи имаме едно момче, то се казва Ангел. Значи, той играе при нас в 2008 година, но той повече увличен сега, отколкото фен. Обаче е много умна, интелигентна момче, смисъл като футболист. Това е всичко по неговата инициатива. Той събира момче, те понякак изискват от нас нещо, някакви знамена, нещо там, това. Но не много. Основно дори сами там нещо събират помежду си, купуват някакви потници, петарди дори, значи. И измислиха някакви песни, там, значи, много интересно. И така, да речем, това е създава обстановка. Със сигурност. Дори в последен матч, който играехме и където спечелихме първенство с Девня, ми може би било толкова зрители, отколкото на финала на Купа на България. Което също е изцяло във ваша полза. Да. Виктор, да. За финал на този разговор, да. Нали, ти си пожела и аз си пожелавам до година по това време пак да седим и си говорим. Но ако след 5 години с теб се срещнем, какво си пожелаваш да ми разкажеш тогава от гледна точка на развитието на клуба? Как си го представяш, ти си го пожелаваш след 5 години, например? Като ти казах, вече аз разглеждам този проект като комерчески проект. И може би това звучи малко утопично. И аз много добре разбирам, че сега доста хора, които прочетат това нещо или чуват, усмихнат се. Значи това е, вече минахме, колко хора искаха такова нещо и нищо не се случва. Обаче аз вярвам. Аз съм бизнесмен, аз зная как да направя добър комерчески проект и правих това нещо няколко пъти в живота, дори и в нова съвсем за мен държава, защото Березка почваха от един малък семейен магазин във Варна. Значи, аз знам как наколкото това е трудно и колкото това е интересно едновременно. И значи аз вярвам, че ние успеем да направим един клуб, който дори може би порано от 5 години ще играем в А-група. Значи и дори да се опитваме да влизаме в европейски купи. Да се борим. Значи вярвам, че мога, че ще успеем да направим един отбор с единомишленица, с който, защото аз лично смятам, че най-важно във всеки проект и в футболен проект в това число не е някаква инфраструктура и материално-техническа база. Това също има значение, но това не е най-важно. Най-важно според мен е хора, с които работиш. Това е най-такъв важен ресурс, за да стигнеш своите цели. И актив, за да стигнеш своите цели. Не знам което първо, което второ место, но също важна идея, самата идея, с която всичко това ще правиш и най-после може би някакво материално-техническо обезпечение. Аз често чувам, че няма база, не можеш да се развиваш. Окей, моят любим футболен клуб от Русия, Спартак Москва, нямах 90 години, нямах собствен стадион. Какво не му пречи да бъде шампион десетки пъти? Значи, окей, и аз вярвам, че ние можем да направим такава система, такава структура, при която аз, например, искам това, още рано да говорим за това нещо, значи имам предвид за някакъв скаутинг и за някакъв
като ни звучи покупка-продажба на футболисти, обаче нищо лошо в това няма. И аз мисля, че в нашия клуб ще бъде система, при която задължително футболисти, които ние от които ние правим наистина хубави професионални футболисти, задължително след като, като ще има някаква сделка, задължителна част от тази сделка ще получава и самият футболист, и тренерски щаб. Това е моята идея. Значи, че по принцип, да ти кажа, в Березка всеки сотрудник, който работи в Березка, получава всеки месец някаква част от печалба, която ни правим. Това е моята идея за бизнеса изобщо. Аз правя такова винаги голямо партньорство, с което всички хора са въвлечени в, и мотивирани за, това, за да правят своята работа най-професионално. И, значи, окей, дори някакви хора, като казах сега, може би, скептически се отнасят на моите думи. Обаче имам един съвсем свеж пример. Шампионат на Румъния, Фарул от Констанца, който взе първо место сега. Да. Фактически след колко? 7-8 години, когато те почваха този проект. Окей, те имаха някакъв клуб в Констанца, но нищо няма. Значи, те почваха този проект преди 7-8 години, сега са шампиони, значи, станаха шампиони на Румъния. Аз смятам, че румънски шампионат по-силен, според мен, отколкото български шампионат, защото, значи, първа те са, те са 20 милиона, втора, значи, имат вероятно повече пари. Значи и имат и клубови като Стяло, например, който беше европейски шампион, да. И, и Хаджи, може би аз не мога да се сравнявам с Хаджи, ясно, че значи, малко друга категория, обаче той направи нещо уникално. С който той спечели шампионат? Не знам, ти виждали състава им? Ами те са мисля, че млади момчета, които са продукт на школа. Двама само футболисти, опитни футболисти, които... ние тук смятаме, че без тези футболисти не е възможно какво да направиш. Окей, двама футболиста... те играеха решаващ матч с Тяло в Констанца, предпоследен матч. В този матч те станаха предпоследен матч в Хулев. В този матч те станаха шампиони, значи спечелиха го 2-1, двама футболиста опитни, значи двама играеха в стартов състав 2005 година. Шампиони на Румъния. С какво се отличаваме от румънци, които, Констанца, които на 130 км от Варна? Защо нямаме право тук нещо подобно да направим? Аз ти пожелавам от сърце това да се случи и дано след 5 години, ако не и по-рано, да си говорим отново за това. Имаме оговорка. Благодаря.